Доста странни определения за Торенти, от доста но странни пък хора. Да, в следващата ни гостенка няма нищо странно. Точно така, защото в нея има само единствено красота. За да си поговорим за миските и хората, при нас ще дойде най-красивата българка за 2011 година, Ваня Пенева. Вашите аплодисменти за Ваня! Вау! Здравей, много си висока. Ние сме много ниски. Само нас. Нажил си по-красива. Мерси. Радвам се да го чуя. Да, но красиви жени. То почне, гледай. Вие почне с... Ваня, красотата задължително ли е да станеш мис България или просто понякога помага? Красотата помага в такива конкурси, според мен е задължителна, но в крайна сметка много е така... Странно да кажеш кое е красиво и кое не е красиво. Субективно, нали? Да, абсолютно. Тя ми намигна преди малко, да? Да. Откакто си? Красотата ли сте спасителите? Красотата и добротата. Само клишета ще съм днес. Откакто си мис България, как се промени живота ти? Освен това, че взеха така в такива невероятни предавания като наши. С такива пити. Стана по-динамичен, по-отговорен. Смени ли си телефонния номер или си още с стария? Не, с стария съм. Ако преди конкурса шанса на Веско да излезете беше около 5%, сега помни ли към нулата вече? 0,5. Но все пак го има. Ама тогава съм водещ телевизията, тъй че... Добре, след като стана мис България, има ли повече кандидати да те направят мисис? Всяко едно момиче, когато стане по-известна, може би има кандидати, които искат да я направят мисис, известна но... Известна е ли хубава? Кое е по-важно? За сега... Ми, хубава, ти да се чувстваш хубава. За сега нямам такива амбиции, може би по-нататък ще си помисля. Аз те чувствам хубава. За сега поемам отговорността за това да представя себе си така добре пред хората. Кажи на нежни фронтове, така да започна с клишетата. Кажи на нежни фронтове. Да, не, аз не мога да говоря в момента. В ступор ли? Еми, аз съм по-близо до нея. Аз си мислех, че няма на къде повече от мис България, обаче никога сега се замислям за първи път, че може да стана мис и защо не. Още една корона. Подариха ти кола за това, че стана мис България. Какво направи с нея? Напълни с книги ли? Да, пълно е с книги. Все още има книги в моята кола. Аз пътувам доста. Срещам се с деца от различни училища, детски градини. Моята кауза е преоткрийте красотата на четенето. Ще продължа да го правя, тъй като в България най-ниския процент, много малко българи четат книги. А вярно ли, че Пауло Куеро ти е любимия автор? Не ми е любимия автор. Добре. Чела съм Пауло Куеро, но не ми е любимия автор. Момента, в който се научи да четеш, ти беше най-голямата ти крачка към титлата мис България. Сигурно, помогнал ми. Може си любимо бельо за четене? Моля? Да спрат. Дали си имаш любимо бельо за четене? Да, имам си. Имаш си? Бяло. Трябваше да кажа, че гол е. В училище дигаш ли ръката? Моля? В училище дигаш ли ръка? Да, бях най-активна точно в часовете по български език и литература. И може би затова съм избрала да уча и българска филология. Успяват ли живота хората, които дигат ръка в час? Успяват, разбира се. Имала ли си такова гадже при мен? Да, имала съм. Да, което дига ръката. Нали все пак трябва да има някой, който да ти помага? Еха, нека кажем, че новия формат, или всъщност ти за първ път беше избрана с нов формат на мис България. Радвам се, че миналата година решиха да го направят по този начин, защото изборът стана много по-прозрачен. Надявам се да има много кандидатки, които запишат на сайта missbulgaria.tv. Приветствам ги. Надявам се да бъдат отговорни към това, което правят и следващата мис да бъде много състрадателна и добра. Най-често, така да... Кое помага най-много? За кое? С кой член на журито да общуват най-често? С мъжете, естествено. Жените трябва да общуват с мъжете. Някакви други тайни пиво, къде? Разкажи нещо забавно, което се случи по време на снимките миналата година. Имаше доста забавни неща. Едно от момичетата имитираше доста добре Митю Пищова. Манекенки. Мисля, беше много интересно. Жалко, че не го излъчиха. Сигурна съм, че тази година ще пуснат още по-интересни кадри и хората ще се радват. Ти спечели онлайн вота тази година на конкурса Мис Свят, нали така? Може да ти казваме Мис Онлайн Свят, примерно? Разбира се. Добре, а там беше на флагово това нещо, нали?
Надявам се тази година миската да има дори 100% подкрепа от абсолютно всички българи. Какво ти хареса от конкурса най-много, освен безплатното пътуване до Лондон? Всичко ми хареса в конкурса. Това е едно незабравимо преживяване. Едно доста голямо вълнение. Запознаваш се с различни интересни хора, до които не би се докоснал човека, който има едно нормално ежедневие. Като нас. А ти като слезе на летището, потупа ли се така в градите? Българ, българ. Не. На Венецуелката, ти на Венецуелката колко и даваш от 1 до 10? На кого? Венецуелката, която спечели. Венецуелката е изключително красива. Момиче, което има корекции, но в крайна сметка са направени доста естетически. Много е красива, заслужава короната, която спечели. Тя просто имаше така едно грандиозно присъствие на самата сцена. Но те от малки ги обучават за това. Да, ако България имаше президент като Уго Чавес, примерно, щяхме ли да имаме много миски? Ако имах венецуелски паспорт, може би щях да спечеля. Забранено е миските да се слагат татуировки и такива неща. Ти като един виден представител на казилът, не искаш ли поне една малка розичка да си татуираш някакъв? Мислила съм сигурно, по-скоро бих си нарисувала. Аз споменах Уго Чавес преди малко. Ти прочетах, че се интересуваш от политика, вярно ли? Малко или много, да. Коя ти е любимата, коя ти е личната героиня? Хилари Клинтон или Моника Люински? Хилари Клинтон. Обезмисли ми цяло поредица въпроси. Се случи тук. Кой е министър на спорта в България? Кай, тук ме хвана. Обезмисли ми втора поредица въпроси. А защо всички ме питат за спорт? Питат ме за футболисти, питат ме за спорт. Добре. Трябва ли всяка известна мис да има свое лично пожелание за световно благоденствие и мир? И вие ли си ги пишете сами или ги пишат жени, които не стават за мис? Ами всеки трябва да има някакво свое пожелание към света, към хората въобще. После аз съм говорил с клишета, Красимир. Защо? Ваня, докъде си склонен да стигнеш на първа среща? Гледай един конкурс, не знам. Значи очевидно е склонен да стигне далеч. Момчето с клишетата споменаха за лък преди малко. Там хората цъкат ли с език сега, като се прибереш след тебе? Цъкат. Това е царството на автоматите и на розите, нали така? Да, абсолютно. Има ли много фенове на гънса и розите? На едно място има и автомати и рози. Гънса и рози. Гънса и рози, популярни ли са? Жените са красиви като маслодайни рози, а мъжете са опасни като калашници. Вау, там има... Ти си била царица на долината на розите, нали? Да, абсолютно. Има ли титла царица на автоматите? Или на бомбите? Ми трябва да направим, ако искате, вие ще сте водещи, първите водещи. Каниш ли? На този конкурс. Добре, кой е най-тъпия лав, с който сте сваляли някой? Освен тези, които ти казахме тази вечер. Доста са тъпите лафове, но аз бях изумена от едно момченце. Това е било, може би, преди 2 години. Стоях на плиска. А то беше, може би, на 13 или 14. И дойде при мен и каза... Абе, моят приятел е много срамежлив, а иска да се запознае с теб. Когато се обръщам, гледам едно супер пухкаво такова пълничко момченце. И в един момент казвам, не, няма да отида да се запознае с него. А ти как се казваш? И започва едно такова доста тактично, хитро. И да, искал е да ме пита какво чета, но се очудвам, че това малко детенце имаше по-добър подход дори от някои мъже, които... Това някакъв геноцид спрямо пухкавите хора ли беше от това страна? Не. Не, просто момчето реши да използва приятеля си по този начин. Виж, лесно е да пробиеш като си хубава и красива и висока. Някой питал ли те... Не, лесно понякога е трудно. Някой питал ли те дали можеш да готвиш? Някой Самуил войник. Питали сте ме дали мога да готвя и мога да кажа, че можеш готвя да готвя доста добре, да. А да гладиш ризи? Да гладя, да готвя, да чистя. Взимаме я. Добре. Смятам, че ще бъда доста добра домакиня. Ще бъда. Какво е най-абсурдното нещо, което случава за себе си в медиите? Кое е най-абсурдно? Смешно, абсурдно и невярно. Че съм си... Едно от нещата беше, че съм си блъснала колата. Аз тогава още не я бях получила, но те написаха, че съм е била блъснала, докато се опитвам да паркирам. Аз дори нямах книжка. Добре, кажи, това ще бъде, ако напиша, че си излизала с Красимир. Вярно е, да. Кажи на младите красиви момичета, защо трябва да участват в кастинга за Мис България, който започва сега съвсем скоро, освен за да можем да ги поканим след това тук. Каква друга причина? Това за тях ще бъде една безумна емоция.
едно преживяване. Безумна емоция. Безумна. Може да се окаже и безумна. Нищо не се знае, нали знаем. Няма да трябва там. В реалити формата никой не знае какво може да се случи. Ще се запознаят с много интересни хора. Надявам се това да им помогне. Така че призовам всички момичета да се запишат на сайта missbulgaria.tv. И последно, от тук на там, на теб, за теб какво следва? Каква е следващата ти мисия в живота? Да станеш журналистка, да правиш интервюта с богати и красиви мъже. Да, и това. Гледам да не се отказвам от целите, които съм имала преди конкурса, защото това са неща, които ти донасят така изключително незабравими спомени, но човек не трябва да забравя кои са истинските цели и стойностните неща в живота. Краси, аз през цялото време въобще не аз слушах какво говори, само седях и я гледах. Това беше разговор за, за миските и хората. Харесва ли ти тази формулировка? Доста е литературна. За теб го направи. Колкото и да не се иска, трябва да приключваме с този разговор. Но преди това сърдечно благодарим на Ваня, че не ни отказа среща, както го правят повечето жени.